Здравейте и добре дошли в четвъртия урок от курса по румънски език за начинаещи. В този урок ще навлезем в две много практични теми, които ще използвате както по време на пътуване, така и в ежедневието. Първо ще научите как да купувате билети, да се ориентирате в града и да питате за посоката и да използвате най-важните думи и изрази, свързани с транспорта. След това ще преминем към темата за човешкото тяло, здравословния начин на живот и полезните навици, като едновременно с това ще разширите речника си и ще затвърдите нова граматика чрез много практически примери. Нека започваме. Основни думи: друм, път; страда, улица; булевард, булевард; центро, център; ораж, град; сад, село; гара, гара; автогара, автогара; аеропорт, летище; стация, спирка; стация да автобус, автобусна спирка; трен, влак; трамвай, трамвай; метро, метро; такси, такси; бiciклета, велосипед; машина, кола; мотоциклета, мотор; харта, карта; GPS, GPS; багаж, багаж; вализа, куфар; рюкзак, раница; билет, билет; калатория, пътуване; дестинация, дестинация; дирекция, посока; семафор, светофар; под, мост; интерсекция, кръстовище; сенсо джираторио, кръгово кръстовище; анаинте, направо; ладряпта, надясно; ластънга, наляво; аич, тук; аколо, там; апроапе, близо; департе, далеч; лънга, до; între, между; песте, над; суп, под; înfață, отпред; înspate, отзад. Сега ще направим и няколко полезни изречения, когато искате да попитате неща, свързани с пътуването ви. Unde este гара? Къде е гарата? Unde este aeroportul? Къде е летището? Cum ajung în centru? Как да стигна до центъра? Este departe? Далеч ли е? Este aproape? Близо ли е? Pot merge pe jos? Мога ли да отида пеша? Cât costă biletul? Колко струва билетът? La ce oră pleacă trenul? В колко часа тръгва влакът? Unde trebuie să cobor? Къде трябва да сляза? Полезни отговори. Este la dreapta, вдясно е. Mergeți înainte, вървете направо. Este aproape, близо е. Este la 5 minute, на 5 минути е. Luați autobuzul, вземете автобуса. Coborâți la următoarea stație, слезте на следващата спирка. Полезни изрази. Am un bilet, имам билет. Nu găsesc gara, не мога да намеря гарата. M-am rătăcit, изгубих се. Puteți să mă ajutați? Можете ли да ми помогнете? Mulțumesc pentru ajutor, благодаря за помощта. Примери с глаголите от първа необходимост, когато говорим за отиване на някъде, пътуване, пристигане, намиране на дадена локация. A merge. Eu merg la gara. Отивам на гарата. Tu mergi acasă. Отиваш вкъщи. Noi mergem cu autobuzul. Пътуваме с автобуса. A pleca. Autobuzul pleacă la ora 8. Автобусът тръгва в 8 часа.
Eu plec mâine. Trъгвам утре. A ajunge. Ajung în București la prânz. Пристигам в București на обяд. Ajungem repede. Пристигаме бързо. A lua. Iau taxiul. Вземам такси. Luăm trenul. Вземаме влака. A întreba. Întreb unde este hotelul. Питам къде е хотелът. A găsi. Găsesc gara. Намирам гарата. Малък диалог, който разиграва сценарий за отиване до гара. Буна зила, добър ден. Буна зила, добър ден. Унде есте гара? Къде е гарата? Мерджеца на инте ще я пойла дряпта. Вървете направо и след това надясно. Есте департе? Далеч ли е? Ну, есте la 5 минуте. Не, на 5 минути е. Mulțumesc, благодаря. Cu plăcere, моля. Ще се запознаем с изразите трябва, да и мога, както ще минем през полезни наречия и мини речник с думи, свързани с тематиката пътуване. Требуе са. Требуе са мерк. Трябва да вървя. Требуе са кубора ич. Трябва да сляза тук. Требуе са кумпарун билет. Трябва да купа билет. Под. Под мердже пежос мога да отида пеша. Под луа таксил мога да взема такси. Под кумпара билете ич. Мога да купя билети тук. Полезни наречия. Репеде, бързо. Анчет, бавно. Акум, сега. Имедият, веднага. Мъйне, утре. Аз, днес. Иер, вчера. Мерел, винаги. Ничудата, никога. Мини речник. Пежос, пеша. Ку машина. С кола. Ку тренул. С влак. Ку авионул. Със самолет. Ку автобузул. С автобус. Ку метроул. С метро. Билет дус. Еднопосочен билет. Билет дус анторс. Двупосочен билет. Перон. Перон. Ешире. Изход. Интраре. Вход. Орар. Разписание. Антързиере. Закъснение. След пътуването преминаваме в един урок, който е свързан с частите на тялото и се хвърляме директно на думи за тялото. Пърциле корпулой, частите на тялото. Капул, главата. Фаца, лице. Гътул, вратът, гърлото. Пьепто, гърдите. Инима, сърце. Бурта, корем. Дженункио, коляното. Палма, длан. Деджетол, пръстът. Пичорол, кракът. Талпа, стъпало, ходило. Пиеля, кожата. Умаро, рамото. Спателе, гърбът. Кото, лакътят. Брацо, мишница. Клапса, бедро. Мъна, ръка. Гамба, прасец. Глезна, глезен. Окю, окото. Насо, носът. Фрунте, челото. Гура, уста. Орекя, ухото. Динтеле, зъбът. Буза, устна. Пърл, косата. Mănâncă un grapefruit sau un kiwi chiar înainte de micul dejun pentru a stimula sistemul digestiv. Datorită conținutului bogat în fibre și sărac în calorii, aceste fructe pot să liniștească cel mai sălbatic apetit și pot să accelereze cel mai leneș метаболизъм. Изяш един грейпфрут или едно киви непосредствено преди закуска, за да стимулираш храносмилателната система. Благодарение на високото съдържание на фибри и ниското съдържание на калории, тези плодове могат да намалят дори най-силният апетит и да ускорят дори най-бавният метаболизъм.
Нови думи. Систем диджестив, храносмилателна система, фибре, фибри, калории, калории, апетит, апетит, метаболизъм, метаболизъм. Exercițiul fizic practicat de 3 ori pe săptămână reduce stresul și are efect antidepresiv pentru echilibru între corp și psihic. Trebuie să simți mișcare, să te concentrezi. Физическите упражнения, практикувани 3 пъти седмично, намаляват стреса и имат антидепресивен ефект. За баланса между тялото и психиката трябва да усещаш движението и да се концентрираш. Нови думи. Exercițiul fizic, физическо упражнение. Стрес, стрес. Ефект антидепресив, антидепресивен ефект. Echilibru, balans. Mișcare, движение. În timpul zilei ai nevoie de mai multe pauze în care să nu faci nimic. Cel mult poți să asculți o muzică liniștitoare. Studiile recente arată că oameni se relaxează mai bine cu muzică și aromaterapie decât printr-o activitate intelectuală, șah, de exemplu. През деня имаш нужда от повече почивки, в които да не правиш нищо. Най-много можеш да слушаш успокояваща музика. Последните проучвания показват, че хората се отпускат по-добре с музика и ароматерапия, отколкото чрез интелектуална дейност, например шах. Нови думи. Пауза, почивка. Музика линщитуаре, успокояваща музика. Студии, проучвания. Ароматерапия, ароматерапия. Активитата интелектуала, интелектуална дейност. Bea multă apă, un bărbat are nevoie în medie de 2,9 litri, adică 12 pahare de apă pe zi, iar o femeie de 2,2 litri. Пий много вода. Средно един мъж има нужда от 2,9 литра или 12 чаши вода на ден, а една жена от 2,2 литра. Нови думи. Апа, вода, литро, литър, пахар, чаша, пези, на ден, în medie, sredno. Râs cu poftă. Oameni de știință spun că râsul e un medicament extraordinar care crește capacitatea pulmonoară, îmbunătățește tonusul muscular și întărește sistemul imunitar. Și nu costă nimic. Смей се от сърце. Учените казват, че смехът е невероятно лекарство, което увеличава капацитета на белите дробове, подобрява мускулния тонус и укрепва имунната система и не струва нищо. Нови думи. Ръс, смях, медикамент, лекарство, плъмън, бели дробове, систем имунитар, имунна система, gratuit, безплатно. Un pahar de lapte după exercițiul fizic face miracole. Asta pentru că ajută la ardere grăsimilor, chiar și după terminarea programului de sport. Една чаша мляко след тренировка прави чудеса. Причината е, че помага за изгарянето на мазнините дори след края на тренировката. Нови думи. Лапте, мляко, exercițiul fizic, физическо упражнение, grăsime, мазнина, ардере, изгаряне, програм де спорт, тренировка. Повелително наклонение, императив. Cum formăm imperativul? Как образуваме повелителното наклонение? При повечето глаголи използваме формата за той и тя, персуана алтрелия сингулар в сегашно време. Инфинитив. А бя. Ел я. Ел бя. Императив. Бя. Български. Пий. Инфинитив. А мънка. Ел я. Ел мънâncă. Императив. Mănâncă. Български. Яш. A folosi. El folosește. Folosește. Използвай. A aplica. El aplică. Aplică. Приложи. A intra. El intră. Intră. Влез. Инфинитив. A face. Повелително. Ф. Български. Прави. А фи. Повелително. Фи. Български. Бъди. А авя.
повелително. Ай, български, имай. Инфинитив. Адуче, повелително. Ду, български, занеси. Инфинитив. Азиче, повелително. Зи, български, кажи. Инфинитив. Авени, повелително. Вино, български. Ела. Още примери. Инфинитив. Амердже, повелително. Мерч, български. Върви. Инфинитив. Атрече, повелително. Треч, български. Премини. Инфинитив. Аста, повелително. Стай, български. Стой. Инфинитив. Атача, повелително. Тач, български. Мълчи. Инфинитив. Афуджи, повелително. Фуч, български. Бягай. Отрицателна форма. Единствено число ну плюс инфинитив. Ну бя, не пий. Ну манка, не яш. Ну интра, не влизай. Ну луа, не взимай. Множествено число. Ну плюс императив. Ну интрац, не влизайте. Ну луац, не взимайте. Полезни примери. Да, апа. Пий вода. Интра. Влез. Ну интра, не влизай. Фиатент, бъди внимателен. Винуаич, ела тук. Лични местоимения във винителен падеж. Пронумеле персонал акузатив. Пълна форма. Румънски. Пемине. Български. Мен. Петине. Теб. Пеел. Него. Пея. Нея. Пеной. Нас. Певой. Вас. Пеей. Тях. Пееле. Тях. Кратка форма. Румънски. М. Български. Ме. Те. Те. Ъл. Го. О. Я. Не. Ни. В. Ви. Ъй. Ги. Ле. Ги. Примери. Мария алкяма пенико. Мария вика Нико. Алкяма. Тя го вика. Мария оведе Пеана. Мария вижда Ана. Оведе. Вижда я. Ел те аскулт. Аз те слушам. Ной въщептъм. Ние ви чакаме. Предлози с винителен падеж. Препозиции коакузатив. Румънски. Ку. Български. С. Де. От. Ла. Към. При. Дин. От. Деспре. За. Дупа. След. Анаинте де. Преди.Ънтре. Между. Лънга. До. Пе. На. Пентру. За. Песте. Над. През. Прин. През. Суп. Под. Примери. Карта есте пе маса. Книгата е на маста. Мерч ла шкоала. Отивам на училище. Вин дин Румъния. Идвам от Румъния. Кафеала есте пентру Мария. Кафето е за Мария. Писика есте суб маса. Котката е под масата. Поздравления! Завършихте още един важен урок по румънски език. Вече знаете как да се ориентирате по време на пътуване, как да попитате за посоката, да резервирате билет, да използвате транспорт и да общувате в различни ситуации извън дома. Освен това, научихте нова лексика за човешкото тяло, здравословния начин на живот, както и няколко важни граматични теми, които ще използвате постоянно в разговорния румънски език. Не забравяйте да повторите новите думи, да прочетете диалозите още веднъж и да изпълните упражненията към урока. Именно редовната практика е най-бързият начин да започнете да говорите уверено. Благодаря ви, че учите заедно с мен и ще се видим в следващия урок. Ține minte, puțin în fiecare zi înseamnă mult peste un an. Запомнете, малко всеки ден означава много след една година. La revedere și pe curând. Довиждане и до скоро.